си учител е най-отговорното нещо на този свят, почти като родител. Да си учител е нещо, което трябва да носиш в сърцето си, не само уменията, които имаш, да овладяваш деца или да преподаваш на деца. Учителството е вид мисия на този свят. Моя път към професията е от детските ми години. От тогава мечтая да бъда детска учителка, тъй като ми беше много трудно да се разделя с детската градина и с моите детски учителки. И си обещах да се върна. Разбира се, върнах се в детската градина под формата на учител, не под формата на дете, но се чувствам много добре и знам, че тук ми е местото. Ние като пораснем, губим малко способността да се озадачаваме всеки ден на нещо ново, да откриваме нещо ново. А когато видиш в детските очички точно този миг, когато детето нещо е прозряло, нещо е разбрало, нещо е чуло, нещо е видяло, знаеш, че това е нещото, което крепи света. Децата са едно богатство и аз ги приемам точно по този начин. Разбира се, понякога е по-трудно, понякога пък е толкова весело и шумно. Всеки ден е много различен. Това не е професия, която има установен стереотип и от сутрин до вечер вършиш едно и също. Детето те води, стига да умееш да го чуеш и да го усетиш. Приемайки тук при нас децата, ние приемаме и техните семейства. Макар че има семейства, които по-лесно не се доверяват, но има семейства, които изисква време, за да достигнем до общите ни цели. При децата по-рационалният начин е по-труден, но пък инстинкта, емоциите са по-водещи. Умееш ли да ги чуеш, да ги разпознаеш, тогава ще бъде лесно. Много години, тези, които сме се отдали на тази работа, си говорим точно това. Колко е важно попадането в тази професия да е осъзнат избор на младия човек, още когато тръгва към специалността в университета. Не се съмнявам в желанието на университетите да подготвят добри специалисти, но определено имам съмнения по посока желанието на завършилите млади учители да работят тази работа и не случайно много от тях всъщност придобиват образование по предучилищна или предучилищна с начална педагогика и не влизат нито в детските градини, нито в началния клас на училищата. Практиката последните години показва, че малко хора имат осъзнат избор да работят точно това. Това е един взаимен процес, така както човешкият живот е нескончаем низ. Това е и образователната система и въобще цялото развитие на детето в неговото детство, от детската градина до завършване на средно училище. Онези от колегите, които искат да работят тази работа, които са мотивирани да го правят наистина по оня възрожденски начин на полза роду, без да очакват големите заплати, без да очакват бонусите, без да очакват спокойствието. И повярвайте ми, не я работя тая работа само заради голямата отпуска, която така често се коментира, защото то май друго не остана. Колегите я работят, защото са почувствали, че искат да я работят и съм щастлива, че тук на територията на Одезия Светука имаме 6 или 7 младши учители и учители, които са с малко опит като професионален път в тази работа, но хора, които са си избрали да работят точно това и дават на децата всичко това, което носят в себе си. Но тук през нас са преминали и хора, които са попаднали действително случайно в професията, при нас не са се задържали на работа, разбрали са, че тук не е тяхното място, за което също съм доволна, защото сме се разделили по приятелския начин, но работата ни е страшно отговорна и много хубава. Препоръките, които сме давали на нашите родители, на всяка една родителска среща, когато дойде периода, в който те трябва да изберат и училище за своите деца, винаги е бил този. Избирайте учители, а не избирайте сгради, не избирайте база, не избирайте невероятни неща по базата, избирайте хората, на които ще поверите най-скъпото, което имате, а по-скъпо от това действително няма.
Децата ни са благословия и отговорност. И всеки един родител трябва да си носи отговорността. Тръгваме се от тук заредени с много положителни емоции и определено смятаме да се върнем пак. Успяхме да усетим от атмосферата в детската градина. Разбрахме, че професията на учителя не е никак лесна, но във всички случаи това да си цял ден сред децата зарежда изключително много. Наистина, както каза и Дени, ние ще се върнем пак.